Колко часа? Ще започне на 20 януари и лека по лека ще засилва и най-голямото каране ще на 23-ти. На 20-ти. А на Иванов ден ще има ли на лавинния курс? Мисля, че започне на 5 януари и най-силният сняг ще е на 6 януари. Гасме. Ако я пипнеш, няма ли да е по-добре да? Не се пипа, не се пипа. магическата топка. Разбрах. А нещо за май ще кажеш ли? Май ще е сравнително Преобладава. нормален. Ще има дни с валежи и сухо време. Температурите ще варират от плюс 5 до плюс 28 градуса. Кажи дали ще има паламут октомври месец. Паламуда ще излезе ноември, началото. А прогноза нещо за писка? Вятър ще духа в Турция само. Само в Турция тази година? Да. Наводнение нещо по морето? Не, тази година очакваме сухо, нормално лято, без наводнение. Ще спрат ли да слагат царевичен гриз в Пиринското? Това няма да се случи. На градина ще има ли много народ? На градина ще има мацки страшни. А наводнения? Не, няма. Тази не. Не, сухо лято, прекрасно за туризъм. За туризъм идеално. Да, всички курорти затвориха. Дайте на здраве, на тази красива планина сме се качили.